Редица нарушения е установила изпълнителната агенция Медицински одит по случая с починалото бебе ден след изписването му от Видинската болница. Проверката дойде ден след репортаж за случая на РМТВ. Калин Иванов сега с подробностите. Добър вечер. Проблемите са както чисто документални, по-скоро нарушенията, така и от чисто лекарска гледна точка. Например, бебето, секцията е направено 19 дни по-рано, което според медицинския одит е нарушение на европейските лекарски стандарти. Освен това, документите, които са представени от майката Гремена Йонова, се различават от тези, които са изискани по време на проверката от изпълнителната агенция от Видинската болница. Как се стигна всъщност до тук? Нека да видим. Тези снимки са запечатали последния щастлив миг на Гремена. Младата майка успява да се порадва на детето си само няколко дни в родилното отделение на болницата във Видин. Аз им казвам, че нали не се храни достатъчно, изяжда на половината теми, аз вече е нормално, нали? 5 дни по-късно Гремена и детето й са изписани. В епикризата е записано, че новороденото е в отлично здраве. На следващата сутрин отказва сутринта да се храни, не пие вода. В 10 часа също не се храни, не пие вода. Аз звъня на личния на лекар, пристига лекаря в 2 часа някъде и го прележда и казва, нали, че не е нормално да не се храни и да пие, трябва да потърсиме, нали, помощ да го воднят. Детето е прието в болницата в Монтана. Там правят изследвания и установяват чревна инфекция с критичния показател 143 пункта. Въпреки усилията на лекарите в Монтана, бебето издъхва. Тук някой не си е свършил работата, не са му направили необходимите изследвания. От болницата обаче отричат да са подценили случая на Гремена. Не се налага някакви изследвания при здравите деца. В деня на изписването видях детето прави слухови изследвания. Написала съм епикризата, независимо от това, че ми се водеше отпуска. Гремена обаче твърди, че доктор Вълчева не е присъствала на изписването. Този лекар, дето се е подписал на епикризата, Валерия Вълчева, тя тогава е отпуска, така казва, че е била отпуска. Как тя се е разписала, нали, че сме здрави и ни пуска, че всичко е наред с детето ми, има подпис и не е няма. Заради все повечето въпросителни, Гремена започва собствено разследване и записва с телефона си всичко и всички, за да разбере истината. Тя казва, че в сряда не е била тук и не е минавала на никаква визитация. От вторник няма, вторник е минава. Няма, че тя подготвила документите и тръгнала преди да подготвила преди да минава. Сега ще го върси. Кой ми предлега в сряда на медиите, например? Кажете, сега кажете, аз го нямам, може да го погледам в събота и сега какво правя? Гремена се среща и с доктор Вълчева. Без камери и обективи обаче разговорът е друг. В сряда ме изписахте. Вие не сте били на изписването там на обяд. Казва, че трябва да има детски доктор. Вие къде бяхте предведете ли ми детето в сряда преди да ни пусна? Доктор Вълчева, 19, 20, 21 го отпуска. И се връщам от Гърция днес. И сега разбирам за тия неща. От болницата, от отделението на 6-я ден от операцията е изписано живо, здраво дете. Не е изписано болно дете, а е изписано здраво дете. И това е мнението на нашите педиатри. Какво се е случило след това, след изписването от дома на родилката? Как се развили след това нещата, аз не мога да гадая. А след намесата на нашия екип по случая, от болницата започнаха да издирват Гремена. Къде се намираш? Ми, извън града съм. Какво е станало? Ами искам да ти видя. Кажи ми сега, съм с колата да мина до теб. Еми няма как да минете, защото не съм в града. Къде да минете? И още по темата, цялата събрана документация от проверката на изпълнителна агенция Медицински одит е предадена на Върховната касационна прокуратура. А предстои софийски прокурори да влязат в болницата, за да започнат разследване. И още по жалбата, както знаете, от майката на починалото бебе Гремена Йонова, към Видинската окръжна прокуратура, 3 от 5 прокурора са си дали отвод. Остава да видим действията на останалите двама, а това са окръжният прокурор на Видин Маруси Илиева и нейният заместник Владислав Влашев. Продължаваме да следим. Калин Иванов по случая с починалото бебе във Видинската болница.
И към останалите новини. 1 милион лева ще поиска община Враца от Министерски съвет. Средствата са необходими за извършването на ремонтни дейности по силно компрометирани пътни участъци. Албена Миланова с подробностите.